Как беше Малага Сити Генгста Парадайз? Човек, Малага е доста fucking nice. Това пътуване до Малага ме накара да искам да си купа къща в Патра, не се ебавам. Много хубав климат. Значи аз искам да ви кажа, винаги съм завиждал на американците за това, че имат Калифорния и Флорида. И там няма зима. И не вали сняг и така нататък. Никога не се бях замислил, че в Европа, да, ако разглеждаме, ако причисляваме щатите към щатите и европейските държави към Европа, Европейския съюз и така нататък. Да ви кажа, че определено съм... Никога не ми е хрумвало сериозно такова да отида да живея на топло място в Европа, където няма зима. А то технически там няма зима, копане. Там не пада под 15 градуса, така че да. Ако някой продава къща в Патра, абсолютно съм съгласен да отида да живея там. А Калифорния? Е, Кали копеле е още по-топло, отколкото Испания, ама пак някакво е много съпоставим климата. Е, пак си в Северното полукълбо.